Здравейте, приятели! Аз съм Тони и днес не съм в студиото, ами в къщи. И днес ще ви покажа каналите за аудио в YouTube, които аз следя почти редовно и ще спомена някои от тях, които следях във времето, които ни предоставиха някаква информация, които макар и не толкова активни до днешно време, предоставят изключително добра информация. И нека да започнем. Първо ще започна с един от каналите, които много харесвам и действително ми помогна в изцяло да започна с аналогово аудио и по-точно с грамофоните. А именно Analog Planet. Analog Planet се развиваше изключително много от Майкъл Флеминг. Ето как изглежда. Имах удоволствието да се видя с господин Флеминг не един път, ами два пъти в две поредни години в Мюнхен. Общо взето това е едно от водещите лица в аналоговата аудиоиндустрия и действително си заслужава, ако искате да се занимавате с грамофони, да видите за какво става дума. Следващия, Vinyl Eyes, макар и по-млад господин, той изключително много допринесе в чисто в образователна цел и е малко по-ориентиран към младото поколение. Доста по израза, изказа въобще е доста по-ориентиран към малото поколение, пак предоставя много how-to типчета, в смисъл кой е първи грамофон, който си изберете, как да си почиствате грамофона, какви плочи би си слушали, но отново е по-ориентиран към малото поколение, по-entry ниво, ако мога така да го кажа, докато Майкъл Флеминг си е доста по-про час. PS Audio Пол е уникален човек. Този господин е вече може би 70 плюс, ако не и 80, и той поства всеки ден едно видео, което отговаря на базови въпроси. Защо е DAC? Трябва ли ни DAC? Имам проблем с subwoofer, имам проблем с склоните, с каквато и да било тема. Сега, PS Audio с и бранд. И е доста известен бранд, особено в хай-енд средите, но Пол е обжето сутрин на път за работа, изглежда неговото клипче, както виждате, те не са много дълги, те са 2-3 минути и някакъв съвет, нали, subwoofer конфигурация, как да записваме и пускаме пиано, в смисъл всякакви теми в аудиото. На моменти е малко по апелира към PS Audio, нормално това си е негов бранд, който го познава значително, но споменава и дава решения за много неща. Действително, ако търсите въпрос по конкретна тема, Пол най-вероятно вече дава отговор и то може би дори не един път. Headphones.com, един от лидерите в слушалките, те оперират в Америка, доколкото знам не експортират за България, въобще за Европа. Не знам, поправете ме ако греша и оставете коментар в видеото, ако е така, но headphones.com като цяло са, идеята ми е проста. Основателите не са в тези видеа, ами са хора, които се занимават с видеа, както е DMS, един от хората, които също много следа, но те дават всякакви съвети, пълни ревюта, дават и не само чисто субективния, дават и с измерване. Те използват системата на Grass, ние използваме малко по-ефтината, KU100 и MIDSD за измервания, но въобще струва си да ги видите. Ако сте за персонално аудио, слушалки или усилователи свързани с персоналното аудио, headphones.com и DMS са едни от местата, които задължително трябва да посетите в YouTube пространството. Там ако започва да изглежда като Watch Module List, но да. Darko е може би един от най-известните, що се отнася до аудиоканали, затова няма как да не го изпомена. Макар и че вече не го гледам толкова много, колкото преди. Darko е още едно от лицата на аудиоиндустрията. Дори беше в Мюнхен Хай-енд, беше лицето
поне имахме навсякъде по баджове. Не съм се виждал лично с него, не мога да кажа. Headphones.com, даже имахме и интервюта с тях. Всяка година се виждаме големи пичове, в смисъл винаги отворени. Дарко не знам. Никога не съм удоволствие да го видя, много искам да го видя. Но да, в смисъл всякаква home... Дарко е по-скоро към home аудиото ориентиран. На Vim, разбира се, направи наскоро ревю. Audio Science Review. Амир е доста популярен в средите, макар и вече в YouTube пространството не е толкова малко да позалязва като че ли, защото последното му клипче, което е качил преди 9 месеца, но във форумите още си го има. Ако напишете Audio Science Review, ще видите доста. Сега, тогава, което той показва, съм съгласен, чисто от инженерна гледна точка е вярно, но когато нещо ти казва, че това трябва да ти харесва, това не винаги е така. Макар и на цифрички, буквички, нещо да го прави хубаво, слуха е уникално нещо. И може и каквато и да бе апаратура да ви казва, това е най-хубавото нещо след откриването на огъня, трябва да го чуете. Това е моята мисъл. Какво е вашето мнение? Дали вярвате на цифричките и буквичките на измерванията или също мислите, че трябва да го чуете, за да се убедите дали това нещо е така? Каквито ли било измервания или... Да, кажете. Z-Reviews. Zeus, това е най-големия добряк, в който съм виждал списъл. Този човек и в най-кофти продукта, който е държал, може да каже, ема поне цвета ми харесва. Или нещо подобно. Той е голям добряк. Видеята му са доста дългички. Вече даже гледам поне по 30 минути, преди бяха по 40, 50 минути, ето 45, 33, 20 минути, доста по-дълбоки са. Много обяснителен. И ако имате време и въобще така за дори на фон, заслужава се чуе. Особено по дадена тема. Малко е, като започне с дадено ревю, не знам кога е започнал, кога е свършил, малко едно... Но е голям пич. В смисъл, наживо е страхотен добряк. Кръникъл също. Сега Кръникъл малко промени тактиката си. Кръникъл беше от тези, които ставаше дума за измерване на слушалки. Кръникъл. Ако се става дума какви слушалки спрямо кои, как се представят, най-вече за тапите. Нали? Кръникъл правеше изключително много хубави видеа за тапи. И казвам правеше, защото вече си отвори магазин и според едно от предните видеа, което каза, е, че повече няма да прави ревюта, защото го намира като конфликт на интереси. Нали, не можеш да кажеш, това е най-хубавата тапа и да я продаваш. Затова именно ние много пъти не изказваме конкретно мнение. Трудно ни е да кажем, това е най-доброто, купете си 5. Защото все пак да не забравяме. Ние представляваме търговец. Нали? Весь систем накрая си е търговска фирма. И ние като ви кажем, това е най-хубавото, купете си 5, някакси не е окей. Нали? Има някакъв интерес за това нещо да продадем повече. И затова точно много рядко използваме определения, които да кажете, това е най-якото или е нещо, което... Как да го обясня? Смисъл, много ми е трудно да кажа конкретно нещо и без да излежа по някакъв начин като дисклеймър на английски. Кръникъл, ако става дума за всякакви чайна тех и подобни тапички, Кръникъл е много добър източник и може да видите доста от моделите. На сайта на Кръникъл има, нали, на Кръникъл.com има измервания над 1000 слушалки, за да видите хистограмата, за да видите дали баса на едни е спрямо от други, е по-добър, по-силен, дали, то, дали е по-добър или не, само вие може да кажете. Но пак е изключително субективно. Окей, измервателната глава или измервателната апаратура показва едно, ухото показва друго. И то едно ухо показва едно, друго показва друго. Тести скинг.
И да, това са някои от YouTube каналите, които следа почти ежедневно. Как споменах, някои вече не е толкова, не за друго ми, вече спират да ги публикуват толкова много видеа. Кои са YouTube каналите, които вие следите? И защо? Кое ви харесва? Мислите ли, че ютубъра, който вие следите, и вашето мнение се препокриват? С други думи, тествали сте нещо от даден ютубър, което е казал, че е хубаво или гадно, вашето мнение препокрило ли се на 100%? И ако не, кога? Споделете ни в коментарите, много ще ми е интересно да го разбера, а както винаги сме казвали, в магазина има над 140 слушалки, елате и чуйте, за да видите дали има разлики. Аз съм Тони, до следващото видео!